вече имаме взето решение и решението на реформаторския блок официално е да подкрепи и да бъде заедно като коалиция с бъдещият кандидат кмет, господин Здравко Димитров. Първо, това е оценка за мен като политик, подкрепата на реформаторския блок и на другите политически сили. Първо като политик, после и като личност, която оценка не задължава. Това е едно доверие, което аз съм сигурен, че го оправдая. Готов съм да предложа на Пловдив нов модел на управление. Сега е момента, всички знаем, Пловдив е, винаги е бил син град, дясно ориентирани хора, хора свободни. Да се обединим и наистина да възродим синьото в Пловдив –